Здравейте, аз съм доктор Николай Шкитиев и се намираме в катедрата по клетъчна сигнализация и клетъчни изследвания в катедра Медицинска химия и биохимия на Медицинския университет София. Тук се занимаваме с изследвания на клетки, човешки, като ние сме, мога да кажа, едни от пионерите, не само в България, но и в света, са в изследванията на стволови клетки от зъбни структури, орални структури в възрастния организъм. И ето така изглеждат нашите клетки. Това е лабораторията, в която се грижим за клетките. Тук си ги отглеждаме, грижим се за тях, сменяме им хранителните вещества и извършваме някои експерименти, когато всичко е наред и клетките са готови за това. При нас, освен на членовете на катедрата, които работят, докторанти, също така имаме и доста студенти, които посещават лабораторията и се учат на основни умения в лабораторната работа, като имаме не само български студенти, но и чужденци от така наречените англоговорящи студенти на Медицинския университет. Също проявяват желание и идват при нас, за да добият представа за лабораторната работа, какво е това лаборатория, как се правят основни биологични изследвания, Basic Science, и за да могат след това да пренесат тези знания в клиниката. Като при нас идват и студенти по медицина и студенти по стоматология. И, например, тук виждате колежката, може би. И ето тук виждате колегата, доктор Марина Митева, която е стоматолог. Току-що завърши и от, може би, 4 години посещаваше лабораторията. И сега успешно започна докторантура при нас. В момента сменяме хранителната среда на клетките. Клетките, извадени от организма, се нуждаят от специални условия, за да могат да се чувстват вкъщи. Те растат в тези пластмасови съдчета, в стерилна среда, като в момента сменяме хранителната среда на клетките. Те имат нужда от достатъчно количество глюкоза, достатъчно количество биологично активни вещества, витамини, аминокиселини и т.п., за да могат да се изпълняват всички жизнени функции. Съответно, тази червена течност, която виждате, е хранителната среда за клетките. Като тя е червена, за да ни дава, в нея има индикатор, който ни дава информация за това доколко клетките са доволни. Защото когато средата се изразходва, когато клетките изядат всичко в нея, така да се каже, средата започва да пожълтява. Променя се pH, подкислява се и започва да пожълтява. Затова тя е червена, иначе боичката е абсолютно безвредна за клетките. Сега ще добавим и фетален телешки серум, защото животинските и човешки клетки не могат да живеят без някои хормонални сигнали, например инсулин. И в феталния телешки серум се съдържат всички такива нормални хормонални сигнали, които им помагат да се чувстват у дома в тези съдчета. А сега ще ги вземем и ще ги поставим в инкубатора, където те се отглеждат на 37 градуса температура, каквато е вътре в организма, и при 5% концентрация на въглеродния двуокис. Сега ще се качи, защото вътре в организма това е парциалното налягане на въглеродния двуокис и клетките така се чувстват добре. Значи, значението на стволовите клетки във възрастния организъм всъщност е доста голямо. Много малко хора си представят, че има стволови клетки в техния организъм. Всъщност, когато чуят стволови клетки, всички си мислят за ембриони, за клониране, за някакви такива странни неща. Но всъщност, ако се замислим, всички ние имаме стволови клетки в нашия организъм, на които се дължи
най-обикновеното зарастване на рани. Без тях няма как да зарастват каквито и да е рани в организма. Съответно, нашите изследвания искат да покажат, че първо да открием какво правят какво могат да правят тези клетки, да покажем, че клетки, които са взети от така наречения биологичен отпадък, например рутинно екстрахирани зъби или нормално опадащите на децата млечни зъби, тези клетки могат да бъдат отгледани, да бъдат съхранени и когато е необходимо да могат да бъдат диференцирани онлайн, да бъдат диференцирани инвитро, т.е. в лабораторията. Ние можем да им дадем напътствия, така да се каже, в каква посока да започнат да се диференцират. Като част от нещата, които сме правили вече, е да диференцираме такива клетки от зъбна пулпа до хепатоцити, т.е. клетки на черния дроб, които след това в моделна система животинска от плъхчета работеха съвсем като клетки от нормалния черен дроб. Всичко това има за цел да повиши знанията ни относно клетъчните функции и възможности, също така да помогне за бъдещо разработване на така наречените методи за клетъчна терапия. Като по принцип ние страдаме като хора от множество дегенеративни заболявания, което ще рече, че клетките на даден орган спират да изпълняват правилно функцията си или тяхната бройка намалява. И се надяваме с тези изследвания да можем да разработим в бъдеще методи за терапия, като накараме тези резервни клетки в организма, изкараме ги, дадем им напътствия как да се диференцират и след това ги поставим на правилното място в правилния орган, който изпитва недостиг. В момента се намираме в тъмната стаичка. Това е стаята с микроскопите. Като микроскоп е, меко казано, за тази машина, която виждате до мене. Това е флуоресцентна система с конфокална система за анализи с високо съдържание. Така се превежда на български. Иначе, най-просто казано, е микроскоп, който се ръководи от ето този компютър. Всичко е компютъризирано. И на него виждаме клетките, които са в плаката, която видяхте как влиза в машината. Сега ще си го фокусираме. Така, и сега виждате ядрата на клетките. Отсветили сме ядрата на клетките с една боичка и с друга боичка сме отсветили цитоплазмата. Като сега фокусираме си всичките боички и даваме на микроскопа да снима. Изглежда нещо такова. Така. Сега ще си фокусираме. Някъде тук са клетките. Ето. Така, ядрата на клетките са отцветени в синьо. Ето така фокусираме да се получи най-рязък контраст. Проверяваме си червения микроскоп. Ето виждате, това е отцветяването в цитоплазмата. След което, когато ги снимаме и получаваме ето такава картинка, която може да видим малко по-голямо. Като по принцип тази система има възможност да гледа клетките на живо, да гледа как влизат в тях различни светещи вещества, естествено трябва по някакъв начин да са светещи, къде се разпределят, дали остават по повърхността на клетката, дали влизат навътре, как взаимодействат с различните органели в клетката и как се метаболизират. След като се направят снимките на всички възможни пробички, които имаме в плаката,
тя има огромна мощност да анализира всички възможни снимки, да ги сравни и да изкара изключително много информация за самите клетки, колко добре се чувстват, колко са големи ядрата им, дали обичат да се делят или не и така нататък. Клетките по принцип са безцветни и съответно всичко, което се случва в тях е доста трудно видимо. А както знаем, нали, око да види, ръка да пипне, ние най-много вярваме на зрението. Съответно, са разработени множество методи, с които можем да видим какво се случва в клетките с нашето зрение. И флуоресценцията е един от тези методи. Като при него, както виждате, се виждат светещи в определен цвят органели, вещества, белтъци в клетката, което ни дава много добра възможност да осмислим и анализираме какво се случва с клетките. В противен случай, без този метод, ние просто няма как да видим какво има в клетката. Тя е прозрачна.